Нека ви представим един не толкова известен сет от работно якия панталон, който също е толкова високо качествен, колкото и известните марки на пазара. Това са работното якия панталон Impala. Якето се състои от два вида плат. Основният е 100% Oxford полиестер, а допълнителният, който виждате, черните елементи, е една идея по-еластичен и по-плътен. Основният плат е с плътност 270 грама на квадратен метър. Същото се отнася и за панталона. А подсилените части, които забелязвате, черните елементи, са с по-висока плътност 295 грама на квадратен метър. Те съдържат и 4% спандекс или с други думи казано еластан. По този начин панталонът и якето са една идея по-функционални и удобни, защото имат подсилени еластични части. Освен това, разполагат, както забелязвате, с най-различни джобове и допълнителни елементи за функционалност. Линковете към продуктите ще откриете в описанието под видеото.